Днес един от нашите живее като милионер в тази супер, хипер, мега луксозна вила. Ти не искаш да Така бъдеш. не искаш да бъдеш. Сега ще нападне тя. Винаги, като има някой, дето не иска, 99 човека искат, 100 не иска, блясна 100. Хубаво, хайде сега ще видим. Айде, за да завъртим колелото. Добре, мистериозното колело ще определи кой ще бъде милионера. Ти виждаш колелото вече. Ами ние го виждаме. Ами да, айде да го Аз въртим. от иконките на сад, иконката до него. Изкочи иконката. Добре, айде въртим и кой ще се падне. Айде. И... Аз. Айде, де! Да бе! Айде бе! Какво стана сега, а? Искам да това съм сега много. Знаете Ти кой не се искаш, падна, ама не без може. да го Сега казваме. може всички да млъкнете Това е като за несериозно. начало. Не, Това е млъкнете несериозно. всички. Чакай, от сега ли започваш? Млъкни. Така, от тук нататък, вие сте мои слуги. Мартине, защо има кон на масата? Така е, права си, не трябва този кон да е тук. Искаш да го преместиш. Не. Аз ти казвам да го преместиш. Точно така, вземи го. Сега стани. Опа! Сега стани веднага. Падна кон на масата. Ти чули какво ти казах? Не, абе ти не си ми шеф, ти си просто милионер, аз не съм ти слуга. Ти си просто Аз съм милионер. просто милионер. Знаеш ли, Разбираш. кой ти е дал да си Ей, взимаш? дай на нас А, не, права си. Чакай. Не с манго. Вземи с круша. Вземи с Аз круша. с круша. Вземи с круша. И От какво мушката искаш на с коис. круша? С круша вземи. И... Дай. Аз Я ми само го отвори за малко. него, само за него. Сандев, Аз се шегувам, разбира ти се. се аз чувстваш само много се шегувам. комфортно. Излез. Аз не съм застанал така, нали? Господин Пенев, аз не бях застанал Излез да така. се разходиш Аз малко е на... така си седа. Сандев, излез да се разходиш малко навън, Да, ако се обичаш. превижда, не бях така. Но пък ще изляза. Заповядайте, моля. Благодаря ти Ще много. изляза, няма проблем. Да, вие се абонирайте. Ама навънка е натам. Сандев, натам моето момче. Да. Искаш ли един муза навънка? Да, дай ми, ако може. ето. Дай му един мус. Добре, браво, момчето. Аз ще ходя и сега ще... Може и аз да дойда, че тук Не, ти стой, Мартин ти стой. си има някакви задачи. Не, ти стой. Ела. Айде стани малко. Стани. Знаеш какво? Я и ти стани. И ти отзаде. Абсурд, няма да те пипам. Не забрави, няма да те пипам. Стани, трябва да ми разтрееш малко рамото. Проблем. Това този нашия господар Пенев така ми каза да изляза отвънка. Ми е добре, тук не ми е проблем да седа, не ми е студен, няма никакви проблеми. Чувствам се комфортно и съм съвсем адекватно е всичко и аз е супер тук и така. Добре, тогава айде едно сокче да ми Какво донесеш. искаш? Изненадай ме. С ябълка ще. Това ми е любимото, между другото, наистина. Наистина ли? Да. Ама да си прочетеш късмета. Отвори ми го и ми го прочети. Ти не дей да въздишаш, давай. Твоето е по-гадно. За отскок пише. искам друго. Дай ми още едно. Друго. И то пише сок с главни букви. За отскок. Много яко. Много Става сок. А това кой ще го пие? Да го дам на Сандев. Сандев, добре ли си? Да. Всичко е наред. Добре ли си? Да. Не, айде още малко. Много е седено навън. Няма проблем. Остави го там да седи добре, моя моля. Да. Сандев, той не трепери, той просто се страхува от иконките, дето вижда. Дай ми джойстика, ако обичаш. И ми Какво ще включи... правиш с него? Ти не можеш да играеш дори. Мен ме заболяха ръцете. Супер, мене ме болят рамената. тук. И Откъде аз да ако го бях без включа? пари, какво щях да правя, бе? Не Сигурно работи това, дето телевизора. вие правите, нали? Не работи телевизора. Кой ти го каза това нещо? Аз видях. А сега ако работи... Казаха ми тук от вилата. Знаеш ли какво? извънка. Щом не работи телевизора, я излез на място на Сандев да влезе. Не, Страхотно, щом съм далече от теб, нямам проблем. излез. Аз съм А ти натискай просто малко дори. повече. Какво става? Да влезеш. Влизай, Сандев. Не, Сандев, влизай. Добре, аз ще излезна. Аз ще вляза, аз ще бях добре. Сандев, влез. Студено се, я да влез. Я да те пипна. Дай да те пипна, бе. Маля, малко си дай. Случва се малко, от време на време така се случва. Не трябва да седиш навънка необлечен. Аз между е другото. добре на въздух. Не знам каква е тази глупост. Да, Слушай, Сандев, моля да отидеш да ми пуснеш телевизора. Благодаря ти. Може ли нещо друго да правя вече? Главата Сандев, малко. телевизора не Главата малко Ама ще болят ме ръцете. Ме боли главата, давай. Сандев, телевизора ми пусна. Абе, какво ми телевизора става не- с този телевизор, бе? Бе, нещо не знам, бе. Бе, си плащал тока, бе, господине, този пират Пенев. Нали имаш пари, нали си милионер? Действай. Кой ти си тока? Няма ток, не? Ток. Я, гледай. Ама не съм казал да сядаш между другото, не знам защо си седнал. Да, аз така. Чакай, момиченце, какво правиш? Отивам до тоалетна. До туалетна отиваш? Да. Яй да измиеш, без това си там.
Туалетното! Ами, какво искаш? Ма аз не съм ти слуга! Абе, кой я докара тази, бе? Тя сама си влезе. Коя? Ти на работа ли си дошла или какво? Ти не си ми платил? Ама чакай малко, то се плаща след като си свършиш работата. Какъв милионер стисна, даже не плаща Ти на... вилата не ми ли я виждаш? И какво как ти я Ти тук да виждам? откъснеш една дъска ще струва колкото 2 месеца заплата да взимаш. Моля, моля. Какво казахте, Раджа? Защо си седнал пак? Ох, извинявайте, Раджа. Сандев, стани. Сега. Не знам пречи как да да ви... гледа. Нямам капацитет да ви пусна такова, не разбирам, нямам образование, моля ви. Не ме съдете, моля ви, такъв ме взехте необразован, ще се... Какво? Обясни го по-добре, че е сам Значи, едни приятели обичат да казват с какви хора бачкам, положението е такова. Само страшното дето е, че тук аз не бачкам, сега те бачкат за мен. Какво пише тук? Кажете къде да натиснем, не разбирам. Значи трябва да Не, аз сега пипам то. Кое Абе, число те почнаха пише? мен да ме експлоатират. Кое число пише? Абе, слушай, той дори намери не знае смени как се приемника. включва. А ти само суфлираш отстрани. Какво Айде, става? сега смени Знаеш, коя приемник. ни изпее една песен? Дай нещо така мелодично, дай. Мелодично. Да, хубаво, да не е монотонно, искам да ни стане хубаво на всички. Браво, Това е бе. пират милионер. Наистина, за първи път просто искам да ви целуна ръка. Айде, може. Не, няма да ви целуна ръка. Не, целуни. Не. Целуни, бе. Даже така, ето така. Просто пират милионер за първи път виждам. Много е хубаво, Вие само сте искам да ви кажа, за първи път такава осанка, такава прелест, такъв невероятен... Къде ми отиде такова. сока с ябълка, между другото? Ти го даде на Сандев. Сандев, къде ми остави сока с ябълка? 5 minutes later. Гаме моде хъбох. Точно така. Хъбох, виж. Хъвох. Пише, Хъбох. значи, биска Това ли сте вие, господа? Пише, гледате сама. Айляк, виж какво става? Ето. Не за вас, за мен Айляк. Разбира се. Алекс, моли да ми пуснеш. Дай да разгледаме какви Какво игри да има. ти пусна? Аз не мога да пусна нищо на това Xbox. Добре, вземи този джойстик, моля се, момиче. Момиче! Вземи този джойстик. Аз си имам име, момче. Покажи ми. Той не те познава. Имам си име, Абе, момче. с много характер тия, то персонал, дето съм взел, бе. Той никой не иска да работи за теб, човек. Знаеш ли какво? Представи си, имаме характер. Ти си уволнена, излизай. Момче! Ти си уволнена, излизай. Добре, спаси се. Какво се спаси? Тя няма да вземе пари на края на месеца, ще живее на улицата. Ау. Така, Милата. дай малко на игрите да ги видя. Че не виждам Аз хубаво. не знам как се работи тук, така. Включително джойстик. Никой не знае. Такива ни е взел. Абе, вие Такива ни е взел, не разбираме. коя година сте родени? Коя година Ние с такива сме си, да разбира. Пуснете, вие разбирате. Добре сте ми подредени, само ако може. Това столче не ми беше изобщо удобно. Не, кое не ви е удобно? Столчето. Ох, кое? Зеленото столче не ми хареса въобще. Това ли? Къде да го сложим? Да, него го остави там, премести червения стол и го насочи към телевизора, за да мога да играя. Малко по-назад. С килима внимавайте. Така, добре ли е? Абе, Назад? Още малко, още давай. назад, назад. Върнете се. Да, извини. Аз ще ви кажа бавно. Още малко. Чакай. Малко към мен. Да. Бавно. Не дей ще да съм. Още малко. Стоп. Добре. Сега толкова. Добре, перфектно. Малко насам. Така. Супер сте. Ще живеем днес. Това столче. Разбира се. Джойстика там ли ще го оставиш? Виж, аз съм и с супер сили даже, ето може. Супергерой ли съм си сел за... за иконом. Да. Браво. Спайдер Сандев се казвам, приятно ми е. Браво. Каква игра да игра? Тази, която на вас ви... Правилен отговор. Браво. Вижте, аз думи не мога Виж да сега, боравам. в хладилника мисля, че имах един чизкейк. Разбира се, имате. Донеси ми един. Да. Кой ви е смешно ли? Забавени съм, много се радвам. много ви харесвам, да знаете. И вас много ви харесвам. Да, ще да питаме, че не харесвате. Един чизкейк да ми донесеш от Да, но хладилника. вие пак може да ни уволните. То не Ти е ли ми проблем. каза? Не съм казал ти, не. Живей, моля те, живей. Нищо ти няма, не се притесняй, аз те погалих само. Ти как подскачаш? Кажете какво искате. Един чизкейк, не мога да говоря вече Да. от притеснение. Ясно мога, Чизкейка ясно е да. вътре и виличка да ми донесеш. Да, веднага. А ти, ако може от на куинсчето, да ми донесеш с бърда и вкуса. За рождения ден. Новият. Новия.
бисквитена тортичка, нали го знаеш? Разбира се. Че ние тук бая имаме, да не се объркаш. Ти то чизкейк да не го готвиш, бе. Извинете, влажността на въздуха и атмосферното налягане добре ли ви е така в стаята? Супер е, По-добре. супер е. Нали аз съм си настройвал термостата. Температурата 21 градуса и половина, нали? Да. Да, Виличка. Климатика е на 12 децибела, да не ви е шумен, нали? Бърдейки, Ама вече 45 И така ли ще ми го дадеш? как го искате? Според тебе така ли ще го пия? Не зная как го искате. Дай ми чизкейк. Да, разбира се. Его другия. Ето. Добре. Тая вилица... Обърках ли? Не. Чакай сега, тая вилица, нали, вътре я забуди. Да, аз така ви И поднесох. сега помогни на момичета да си отвори куиз. Да, разбира се, аз няма как иначе. Ама много ме притесняват така като... Не се притесняйте, аз така ще го отворя върху на мен вас. малко ме Не, притеснява. глупости, не. Всъщност, сега се замисля, аз трябва да играя. Заповядайте. Няма ли да ми прочетеш късметчето, бе? Да, ще го прочета. Я само вземи тук този чизкейк. Препотих се. Дай ми, докато... Изчакай сега, не почвай да го четеш първо. Дай една хапка. Нали знаеш, да не е твърде голяма. Да има от всичко. От всичко. 33 грама хапката, нали? Ти тихо. Не, аз не съм. Щи, бе. Да, ти си шефът. Наистина това. Ами аз пише. съм шефа. Това пише. Ето. Такава квалификация. Много добре. Такива ни намерихте. Кажете сега. Какво Дай ми още една хапка обяснява? само. Внимателно. Внимателно малко. Да, точно 33 Айде де, грама. айде де. Да. 33 грама и 2 десети. Ще я толкова наядах се. Иска повече. Добре. Идете ми, оправете ми, напълнете ми ваната и след това сте уволнени. Айде. Добре. То така ли става? Добре. Много ми беше. Да, супер, да. Чао. Айде със здраве. Ама нали знаете, че няма ви платя дори? Да, бе, знае. здраве, Чао, чао. лека вечера. Дай да бегаме докато е време и това е. Няма да му затварям Сега на това. всички вас ви нареждам да отидете да гледате ето това видео. Айде. Чао. Давай, без обувки, без Давай.